32 мадуши са загинали при катастрофа на турски товарен самолет в Киргистан. Машината се е разбила в жилищен квартал на столицата Бишкек минути преди да кацне на местното летище. Спасителни екипи са открили тялото на един пилот и 31 местни жители, чието къщи са се намирали в района. Сред загиналите има и деца. Самолетът е летял от Хонг-Конг за Бишкек. По първоначални данни причината за катастрофата е гъста мъгла в района на летището.